Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Алберт Крумов, а вие гледате най-новото онлайн хумористично предаване Люто! Скъпи приятели, вие дали сте попадали на някакво много странно видео в интернет напоследък? Аз да. Намерих екзорсизъм. Вярвам, че това се случва единствено в Ватикана, но очевидно не. Това се случва и при българските роми. Гледайте. Никога. Ужас, ма тя се дави! Какво? Освободя. Кръвта на Исус, Кръвта на кой? кръвта на Исус. Ама хора, вие сериозно ли? Това не е реално. Кръвта на Исус. Колко пъти ще го повториш? Тя падна ли? Какво е? Да не се е надишал самоняк? Кръвта на Исус. Ердерика мантара. Никога! Каква лоша актьорска игра? Леко, леко, леко. Ужас. Стига толкова, приятели. А сега следва да гледаме малкото Поми, как прави шега на своя приятелка. Гледайте. Здравейте хора, аз съм Здрасти, Поми. и днес ще покажа шега по телефона. Ага. Ето го моят телефон, сега ще се обадим на моя приятел. Това... Пускаме на съговор. Не знам дали се чува много добре. Идеално се чува, идеално. Ще вдигне ли? Чакаме. Ще звъня се, ще вдигне. Ало? Ало, Мими, не съм ти приятел. Защо? Как така? Ами така просто реших. Станах приятелка с Михаела и Сана Мария. Стига двете ли? Ужасно се подмина. Нали? Ужасно е. Бах ти си ти. Извинявай, че го казах. Добре, чао, ще се разберем. Не съм ти приятелка. И ти не си ми приятелка. Чао. Чао! Това беше Поми и това беше шегата. Не. А сега ще чуем нещо от края на комедията. Гледайте. Чуйте един вид. Слушаме. Един човек го попитал с какво се хранят хипопотамите, Не знам. а другия, приятелят му говорил, че те се хранят с трева. Стреличка за пушене, нали? А другия, и после той каза, как ще се хранят с трева, като са... Как ще се хранят с трева, като са водата? Това е. Няма да ви кажа друг. Две мечки ядат клоун и едната мечка казва, как ти се струва? Смешен ли на вкус? Не. Краят на вицовете. И чакайте. Сванах го. Не, наистина не го сванах. И сега следва един много тъжен анонс. Харесайте, коментирайте, споделяйте и се абонирайте за канала ни. До скоро!